Димитри Левилакс, аз съм Dark Donna 961 и това е 10-ти епизод на How To. В този епизод ще ви покажа как се смените козалица на мишката. Влизате в Control Panel и отивате на подпрозорче маус. Цъкате на Pointers и ви излиза това меню. След това си избирате, примерно, това е дефолт. Така. Аз играя не с толкова малко. Значи играя с ето нейста. Изчезва. Не и тази. Не и тази. Ето тази. Large System Chain. Мен ми харесва така. След това цъкате Apply, OK и дано съм ви помогнал.